24 май, ден на читалищните и културни дейци, работещи в Народно читалище Свети Климент Охридски, 1922 година, град Симитли. Народното читалище е символ на просвета, култура, образование и книжовност. Тази година то се гордее със своя 100 годишен юбилей. Ежегодно в него се организират различни школи по изкуства, български народни танци, диско-балет, мажоретки, пиано, акордеон, народно пеене и актьорско майсторство. Всички ръководители на тези школи са личности, отдадени на професията си, учат децата ни на знания, изграждат от тях определени умения и навици за свирене на музикален инструмент, за пеене на български народни песни, за танцуване, за добра актьорска игра. Пъстри костюми, завладяваща музика, кръшни хора и песни, които винаги предизвикват вулкан от емоции и бурни аплодисменти у зрителя. Това са те, децата от школите по народни танци и ансамбъл Веселие с ръководители Калинка Марианска и Любомир Мариански. Те ще предават два народни танца, а между тези изпълнения четвъртокласничката Теодора Топова ще рецитира реч на нашите деди.